Здравейте на всички! За мен е удоволствие да обявя наградата за търговия на едро и дребно на Zoomall. От Мола споделят, ние от онлайн магазина Zoomall знаем, че вашия домашен любимец е нещо повече от живот, но той е част от семейството. Ето защо нашия екип се старае да осигури продукти от високо качество и разумни цени. Добър вечер, благодаря за наградата. Искам изцяло да подкрепя и да благодаря на екипа от Existo, които бяха нон-стоп до нас и сътвориха това хубаво нещо, което радва нашите клиенти. Благодаря още един път. Добър вечер от мен. И аз бих искал да благодаря на перфектния екип от Existo за добре свършената работа, на нашия клиент от Zoomall и не на последно място на журито за достойната чест. Благодаря ви.